Здравейте! Няма да ми оперираш първо с тревата там, дето съм си я насадил. Това е на Боб Марли. Няма значение. И не искам да казваш на моя оператор какво да прави с камерата си. Специално заради тебе съм сложил най-високия оператор, който имам. А защо човека хриви е баскетболист от NBA и е висок 4 метра и половина. За може на теб да ти е удобно. Така че не искам. Не го гледай него. Не го гледам. Гледай си в камерата. Христос воскресе! Воистина, що ме поздравяваш? Не се поздравяваме с здрасти. Не ви казал ти здрасти. Здрасти, воистина воскресе. И що ми даваш така да на Христос воскресе? Защото просто здрасти, а не Христос воскресе не се... Христос воскресе! Ти от кога си християнин? Майкъл Джексън, не! Леонид, от кога... Хубава тревата! Айде бе, стига тази трева! Какъв Леонид... сорт е? Остави там. Не това ми е пипай... от Петрич. Не ми пипай тревата. Остави ми там израстниците. Боби, ела да видиш тази по-добра тук. Къде? Къде? Да виж тая. Престанете, бе, о, хора. О, чудо, чудо! Престанете, бе, хора. Чудо! Седи тука и паси. Ти от кога станах християнин, бе, Леонид? Защо? Ами защото Христос воскресе, къв християнин си ти? Аз съм в България и искам да кажа... Христос воскресе. Нали го каза вече? Айде, давай, отиди си там на камера. Кво? Какво ще кажа за новия ми щит? Невероятен, аз път той им прилича на чинел от барабани. Не, да. То е. А кое е това перде, което ти облякал, което обикновен... Гардероба е затворен, скъсна празница. Значи... Питаш ли как се... Искам как да ви кажа, се облякал, като са затворени гардероба днес? Не изглежда така. И искам следващия път, когато има Леонид, той да не е с чинел... Мълкни, бе! Той да не е с чинел и да не е с пердето. Разбирате ли? Искам Леонид да изглежда авторитетно. Да има копия. Дема, и да е дема. С чинел. Къв е той клин? Тогава, ако искаш да излезе авторитетно, почивайте в почивните дни. Защото всичко почива. Аз съм... Ай, махни се от тази трева пък ти, бе. Чудна е, чудна е. Леонид. Леонид изглежда нелепо. Поносиш яйца ли, бе? Яйца. Не се казват яйца, ето, яйца. Ето в тази кора бяха 300. Но понеже не сложих оцет във водата, яйцата останаха 10. Не ми оставай тия. Изглеждаш нелепо, разбираш ли? Ако го облечете още веднъж така, като... Казах, че е затворен гардероба, като се обличам. Гледай как изглежда. Я виж колко удобен това. Фани да виж. А дръж го 3 минути. Стани прав и го дръж. Виж какво пише отзад Истанбул. Да. Абе, вие сте се побъркали от гардероба. Това а е чинела на Ердоган. Гледай някакви лепенки тук и Истанбул. А виж тук какво пише? Кукубент. Венко. Венко Кукубент. Това е от моя войн, барабанит. Нещата стават много лоши. Вземи си чинела. Ни го искам. Ти си е войн. Ети копието и ти си войн. Шака Зулу. Верно, това копие. Абе, това е голям парадокс. За последен път виждам Леонид облечен толкова нелепо. И е със анцук. Не! А с кво е? Това ни е зимното облекло. А това ни е летното, виж. Ужас. Ужасна работа. Ела ги зими тия неща, моля ти. Не ми трябват. Подръж ми ги малко. Махни се от тревата. Кой? Ти. Да се чукнем за Великден. Искаш ли да направим състезание 10 човека да се чукнат? Не, не искам да правим. И който последен е спечели, екскурзия. Добре, билет за кино. Аз съм Леонид! Абе, Евгений! Ти се едно, той е комар, бе.
Я удари я пак по земята. Ударете там. Аз съм! О! Нещата стават все по-зле днес. Аз съм Леонид! Елай си вземи яйцето с копието. Престани. Престани. Елай си вземи. Елай си вземи. Така. Още в четвъртък. Значи ако видя още един път Леонид облечен по този безумен начин. Казах ти, гардероба е затворен. Целият гардероб си отива. Целият ти ми дрехи са затворени. Целият гардероб си отива. Не, гардероба е затворен горе. Кой гардероб горе? Имам гардероб Бояна горе е затворен. А, днеска почивни дни, затова ли така да. Хората почиват. Изглеждаш нелепо, бе, човек. Сто. Защо ти изглеждаш нелепо? А и аз изглеждам нелепо, като държа това копие с това яйце. Дръж копието! Държа го. Свободата е на върха на копието. Знам, да. Аз съм Леонид! Ей, Лигльо! Още в четвъртък събрах моите войни и им казах: спартанци! Тази вечер, това го ползвам и като ми се щупи ръката. Спартанци! Тази вечер, Куцо Кьораво и Сакато, ще ходиме... Престани, бе! Да, няма. Ще ходиме в ада. Те ли питах, ще вечеряме ли? А аз си викам, не, ще си варим яйцата. Между другото, за нас, древните гърци, всеки ден е велик ден. Престани! Защото всеки ден се чукаме. И те така. Между другото, Слави. Престани, петеш! Семки ли си носил? Там си сложил! Какво да сложа? Друго слагах, като бях мат в твърши. Аз по-нелеп Леонид през живота си не съм виждал. Почиват хората. Това между другото беше наистина предето. Давай, няма значение. Това е новата модна линия. Знаете ли, господин Трифонов, какво? Не знам. Как се нахъсваме мъжете в спартанската армия преди бой? Какво се правите? Нахъсваме. Ага. Нахъсваме. Знаете ли как се нахъсваме? Няма представа как се нахъсваме. Вадим мечовете! Вдигаме ги високо нагоре! Поглеждаме се един друг в очите! Прегръщаме се дружно и запяваме! Аз съм твоя мъж! И те така! Абе, кога ще престанеш ти, бе? От бъркане! Да се подиграваш с моите песни, бе? Кога ще престанеш? Жив или мъртъв, аз съм твоя мъж, ела. Престани. Кога ще престанеш? Чуваш ли? Стига се смей ти! Кой се смее? От бъркане! Къде? Къде си бъркал? От бъркане на великденските бои ме заболяха ставите. И? Затова с моя стар другар ревматит. Кой? Ревматит. Аха. Дойдохме ревматит. Той е твоите войни. Пакът той е жив или мъртъв. Ревматит. Как? Ревматит. И там той е синузит и... И рахит. Тендовагенит. Тендовагенит. И барабанит. А и барабанит. Заради бъркане и от бъркане заболяха ставите. Ставидит. И отидохме на кални бани в Поморие. Решихме
да се домъкнем преди да вдигнат ограда по цялата граница. Повечето дойдохме пеша. Само двама войни дойдоха с линкълни. Това бяха бойците Архимандрит и Митрополит. Много смешно. А? Много смешно. Много, направо много забавно. Виж на там историите ми. И тогава ще прецениш. Стане по-смешно. Една минута, да. Така попаднахме в Странджа. И се запознахме с местните традиции. Черпеха ни с козиняк, агнешко яйца. На мен се падна бияча. Динко бияча. Като ме подхвана след приятелката си, напука ми черупката от всякъде. 30 секунди. 3 секунди. Разбрах, че той си е такъв. Все женствени хора бие. И те така. 20 секунди. 20 секунди. Аз съм благ човек, но понякога се ядосвам много, като теб. Аз никога не съм се ядосвал. Последния път, като бях в лошо настроение, като теб. Не съм се ядосвал, не съм бил в лошо настроение никога. Като теб. Накарах войните ми да излъскат броните. Като как, как да излъскат? Да ги излъскат броните. Първо всички мрънкаха, но после стана голям купон. Защото новобранецът Башианит така здраво се изтърка бронята, че под ръждата излезе джакпота.